И здравейте хора, ви отново с мене, аз съм Ivo Bay Gaming и сега тук отново снимаме на PewDiePie Simulator и се развихме много повече, не очаквам толкова много, че вече сме в топа. Ето даже сега можете да обърнете внимание на това, че сме в топа. Ето 46 000, 47 000. Още малко ми остава да съм 27. Просто ето го и мигат. Просто мигат, когато ние пускаме това последно видео, преди да съм 27. Цялата класация. Така хора, може да обърнем малко внимание на това, че стаята ми не от най-хубавите, смисъл, още не съм я подредил така както трябва и се постарая да изглежда като моята, като махнем динозавъра и някои неща като черепите. Така, мисля, че сега тук трябва да направя някои неща. Не знам от кое да започна. Тази картина много ще ми отива, ако е в стаята. Ама тя пък нищо не ми дава. Дава ми 2 пъти повече музика, това е страхотно. Супер! Останах изненадан и се надявам да продължават така нещата. Така, тук ще е идеално. Ще мисля да го сложа тук. Та лампа да я преместя. Ето. Тук е фоло. Мисля, че така е перфектно. Сега няма да мога да финиширам, защото както виждате имам 6 долара. Така. Чакайте да го хванем този орел. Така. Надявам се епизодите ми ви харесват. Но абонатите ми пак не се увеличават. Не знам защо, мислех, че тази игра ще ми помогне да се увелича абонатите. Но явно не ви харесват клиповете. Така. Friends, Hospital. Така. Добре. Мисля сега тук да изиграя няколко игри. Така, за да ми свърши по-бързо всичко, да кача ниво, т.е. 9-то, защото сигурно тази снимка ще кача 9-то ниво. Общо взето. Ай, още 5000. Леле. Майчице. Добре. Така, колко ми остава? 6 минути. Добре. Мисля, че 47 000 абоната в играта, естествено. И кача ли ги, ще се постарая да кача и тези в YouTube канала ми чрез този клип. Да се надявам, че ще имам доста харесвания. И както винаги забравяйте да пишете долу в коментарите. Или още не си го питвате. Така. Мисля си купа това железо, защото е живо. Ето вижте го какво е яко. Ама няма да им подхожда на стила на стаята. Тя трябва да е луксозна. В смисъл някаква луксозна стая и по средата на стаята желе, което се мърда и се отваря в стата. Тази врата мисля да я сложа на място на тази. Да сменя плочките. Следващия орел. Така. Чакайте направо го утроиме. Мисля, че по този начин ще качам 47 000 и ще успеем
да се наредиме на 27 място в класацията. Към. Yes, хора, 47. Супер, ето това. Тук, така. Какво отключихме? Това ли си ми наградите? Добре, не останах много доволен. Но пак са наградени. Практически трябва да видя за какво ми е кукичката. Но не знам точно къде. И ето ние вече сме 47 000 абоната. Това е много добре, просто така. Преди също играх. Ама и отказах, защото мислех, че е тъпа, ама сами но се заребих за нея. Добре, хора, ето че ние качихме 47 000 абоната. И това беше видеото, надявам се ви хареса клипа. Оставете долу в линка и описанието малко коментари. Абонирайте се за канала ми и от мен чао!